Следно опита да противодейства на Уелтън, което беше ключово в тази ситуация, да не остави комфорт на Уелтън, да не позволи на бразилица да нанесе. Митков надясно за Жереми Петрис, добър поглед и добро подаване от Асен Митков. Попов и отново Петрис, пас по земя от Жереми Петрис. При малко по-добра комуникация тук можеше и Попов да завършва извън пределите на наказателното поле. До такъв сценарий обаче не се стигна. Отново техника от Уелтън, впоследствие и центриране от Жереми Петрис. При малко по-добра комуникация тук можеше и Попов да завършва извън пределите на наказателното поле. До такъв сценарий обаче не се стигна. Отново техника от Уелтън, впоследствие и центриране от Жереми Петрис. Попов на десния фланг. Спиране първоначално и Ивелин Попов има подкрепата на Жереми Петрис. Може ли той да центрира? Отговора е да. Уелтън с глава неточно. Действа хитро, продължи към Ноа Сонко Сундберг. Сундберг обаче не можа да комбинира със свой съотборник. Умар Баев. Не мина подаването на Умар Баев към Радослав Кирилов. Добра намеса от Жереми Петрис. Единия сезон започна другия и само след 4 кръга. Напусна тренерската позиция в Ботев тогава. Влезе в диалог. Сега Валентин Железов ще бъде длъжен да успокои страстите и ще го направи. С жълт картон в ръката. Забави на своето движение. Намира Жереми Петрис. Той може да стреля много силно, но и толкова неточно. От френският краен бранител на Левски. Подаването. Не бе добре, изчистена топката, рикошет, възможност за Ботев и топката е във вратата. Първият гол на колежа след завръщането на Ботев, след голямата реконструкция, вече е факт. Той има добро центриране, смения гъла, центрира сега, добра топка, пропуск на Асен Чандъров. И Чандъров, и Уелтън бяха в добра позиция да атакуват подаването.